Вие сте с Младежка медия Ломоносов и днес ще видите представяне на нашата гимназия и актуалните събития в нея, интервюта с заместник-министърът на образованието Таня Михайлова и директорката на нашето училище, инженер Майя Павлова. Ще ви запознаваме с нашите специалности. И всичко това в нашата първа емисия. Здравейте, аз съм Адлен Илиева от 10-ти клас. Здравейте от мен, аз съм Георги Мич от 11-ти клас. И днес обявяваме старта на Младежка медия Ломоносов. В първия ни репортаж ще ви разкажем повече за нашата гимназия и специалностите в нея. Нека ви припомним кой е Ломоносов. За себе си безсмъртие постигнах са думите на нашият патрон, които напълно отразяват приносите му световните науки и култура. Постиженията му като физик, химик, оптик и астроном лежат в основите на нашите специалности, които в момента са много търсени. Кинотехника, аудио и видеосистеми. Учениците в тази специалност се учат как да работят с професионална кинопрожекционна техника, студийна и репортажна видеоапаратура. Получават знания и умения за смесване, фиксиране и прехвърляне на звук и картина върху различни видове формати и носители на информация. За учениците се осигурява практика и възможност за реализация в Мултиплекси Арена и НДК, Дома на киното, Киноцентър Бояна, БНТ, БТВ, Нова телевизия, фотостудия, звукозаписни студия на Българското национално радио, театри и други. Измервателна и организационна техника. Обучението в областта на тази специалност е свързано с метрологията и с уреди, измерващи физико-механични величини. Учениците се запознават с техника, необходима за работа в офис, като копирни апарати, принтери, скенери и други. Осигурява се възможност за практика в фирми за поддръжка и ремонт и лаборатории за измерване, калибриране и изпитване. Лазерна и оптична техника. Благодарение на тази специалност се придобиват практически умения за изработване на оптични, механични и електронни детайли и монтажа им в изделия и уреди. За учениците се осигурява практика и възможност за реализация в приборостроителни фирми, фирми за сервиз и лаборатории. Медицинска техника. Тази специалност е нова за страната, в нея се изучават оптика, лазерна техника, медицинска електротехника и други. Свързана е с поддържането и ремонт на медицински уреди и оборудване. Очна оптика. Обучението обхваща теоретична подготовка в областта на оптиката. Практиката е свързана с изработване на очила и контактни лещи, работа с оптични измервателни уреди и с специализирани инструменти за обработка на различни материали. Компютърна техника. Специалността осигурява висока професионална подготовка в една от най-перспективните технически области, свързани с проектирането, използването и внедряването на компютри. Обучението включва знания и умения по компютърни, архитектурни, програмиране, компютърни мрежи, професионален графичен и веб дизайн. Ето какво постигнаха нашите ученици през този месец. На 10 март в Горна Оряховица се проведе националното състезание «Най-добър техник в машиностроенето». Първо и второ място в индивидуалното класиране спечелиха наши връстници. Чуйте какво споделиха те. Здравейте, аз съм Валентин Стоянов, а с мен са Радослава Закова и Андраник Малконян. Как протече състезанието? Организацията беше много добра, състезавахме се ученици от 11 и 12 клас от 37 професионални гимназии в цяла България. Как се представихте в самото състезание? Самото състезание беше доста трудно, защото включваше въпроси от различни предмети, като например техническа механика, материали за готовки, техническо чертане и информатика. Но ние се справихме добре и заехме първите две места. Как се чувствате на финала? По време на обявяването на резултатите бяхме много развълнувани и притеснени, но след като обявиха нашите места, се почувствахме като истински победители. Благодаря за интервюто, пожелавам ви успех за напред. Мерси. Благодарим и ние. На 24 март гимназията ни беше домакин на 34-та национална олимпиада по техническо чертане, областен кръг. По традиция ломоносовци взеха активно участие в състезанието. Същия ден бяхме гости на предаването «Рецепта за култура» по БНТ-2. Ученици от Младежка медия Ломоносов, заедно с ръководителя инженер Марта Спасовска, представиха проекта ни за училищна телевизия. Поредното постижение за този месец е създаването на нашия вестник 6+. Повече за него ще ни разкаже Моника Петрова от 10-ти клас. Здравейте хора, добре дошли в малката библиотека, в която се случва магията на нови училищен вестник 6+.
В него може да откриете рубрики като на Фокус, където правим интервюта с нови, стари и настоящи ученици, също така и учители на нашето училище. Слово за, където говорим за празниците от даден месец, в който е издаден вестника. Смехомания, в която ще ви накарам да се смеете на най-сухите шеги, които сте чували. И разбира се, време и пространство за изява, където ще пращаме и слагаме вашите снимки, рисунки, есета и стихотворения. Очакваме да пратите вашите предложения за развитие на вестника и вашите изкуства в този линк точно тук за нашата нова страница на нашия вестник. Приятен ден!